Полицай с положителен тест за наркотици блъсна няколко коли в столицата. Знаете за този случай. Служителят на реда беше арестуван. Пробата му, той даде проба за наркотици, показва наличие на амфетамини. Тестът за алкохол е отказал. Собственика на един от блъснатите автомобили разказа пред нашите колеги, че има съмнение за полицейски чадър по случая. Ще видим сега подробностите в репортажа на Ивомира Пехливанова. Понеделник сутрин Динко излиза от дома си в квартал Дружба и тръгва към автомобила си, паркиран на метри от блока му. Мина един комшия, вика, колата ти е смачка на смачка, но обаче аз така и не повярвах. Мислех, че нещо още е сънен. Нали, нещо иска да ме базика, нали, от този род. Първо помислих, че не е мой автомобил. Мислих, че е някой друг. Но после вече, като си видях номера и като видях за какво става въпрос, за малко да се срина. Останах без думи. Един смачкан автомобил, което не пожелал на никой. Ти си направил планове за деня, разчел си време, всичко си разчел и в един даден момент ти вързват ръцете някакъв другиран. На кадри от охранителни камери се вижда как Динко паркира и излиза от колата само минути преди удара. По тротуара минават и пешеходци. Според мъжа е цяло чудо, че няма пострадали. Тя е доста преместена. Поне едно паркоместо е преместена напред. Може да се видят и следи и всичко. Част от една, другата кола, където е. Значи удара не е бил лек. Скоростта не е била малка, която е за квартално каране. Динко се обажда на 112, за да подаде сигнал, но разбира, че полицията вече знае за случая. Патрула дойде. А, да, това е. От... Сега ще питам, вика, мама, вика, от снощи, вика, е станало това нещо. Знаят всичко. Шаси на кола, ЕГН, абсолютно всичко. Да беше дошъл някой да звънне снощи и да каже, ей, удариха ти колата, ела да видиш какво става. А не да ме разкарат днеска цял ден по кат насам натам, да хода да си губа време. Но нито от 8 ме потърсиха, нито от кат ме потърсиха да кажат кой, какво е, защо е. Всичко в момента научавам от пресата и от вас какво се е случило с колата ми. Полицаите не казват на мъжа и че знаят, че техен колега е блъснал колата му. Казаха неизвестен, нищо повече. Станаха и си тръгнаха. По информация на Нова, полицаят е извикан извънредно на работа в неделя вечерта. Качва се на личния си автомобил, с който помита няколко коли, включително и патрулка. Бяга от мястото на катастрофата, там се появява негов приятел, който твърди, че е шофирал автомобила. 2 часа по-късно избягалият полицай се връща и си признава, а потърпевшият шофьор подозира, че случаят ще се потули. В протокола ми пише, че 5-5 е станало в 9 часа. В 9 часа няма как да стане това нещо, защото в 9 часа съм още на работа. Пътувам от работа. Значи, ако е станало 9 часа, аз трябва да съм бил вътре в самия автомобил. Но аз не съм бил. Това е станало след 9:30, като съм се прибрал нататъка в тия часове. Но никой не каза точния час. Аз оттам излизам с убеждение, че искат да го прикрият. Мъжът твърди, че заради всички скандални случаи в последно време вече няма доверие в органите на реда. Имам чувство, че цялата полиция трябва да се махне и да се сложат нови хора, които да не са корумпирани, да не са... да има полиция. А не по пътищата само да говорят това било, онова било, катастрофи ставало това. Да, стават. Къде са полицаите? И дава пример на тази отсечка в квартала. Често се кара с превишена скорост, а заради завоя почти ежедневно имало катастрофи. Това е хубаво шосе, което става доста гонки. Не е първата. Нали. По-нагоре имаше преди 2 или 3 месеца 3. Пак от такъв пияни другиран. И никакви мерки не се взимат. А за сега колата на Динко остава паркирана тук, тъй като семейството няма възможност да я поправи. Най-вероятно ще е вода тоталка, защото застрахователната сума няма да мога да покрие щетите. Така като гледам, по-малко от 6-7 няма да са хиляди. И от тук нататък вече не знам какво да правя. А в тази криза кола лесно не се купува. Да ми купи нов автомобил господина, който ми е ударил колата. Това настоявам. И явно ще се съдиме. Да ви покрие поне щетите за този. Или този да го покрие, или да си го да купи нов автомобил, защото ми вързва ръцете от всякъде. Без кола съм за никъде. Вчера от прокуратурата привлякоха полицая към наказателна отговорност. Предстои да се поиска и мярка за постоянно задържане под стража. За Здравей България, Ивомира Пехливанова.